Амос избиха рибата това лято с най-неочаквания вкус за желирани бомбони – царевица. Мирише точно като царевица. Много е трудно да се определи, със сигурност трябва да се опита, но имат вкус на плодова желирана бомбона, същевременно има вкус точно царевица. Освен всичко друго са ми пратили цял кашон ключодържатели. Сигурно ще трябва да ги разнеса по нашите магазини и да може да ги печелите по някакъв начин. Следващата седмица ще има ключодържатели Амос само в най-големия супермаркет Булмак в твоя град. И просто трябва да отидете и да кажете, че искате ключодържател Амос, съответно с изчерпване на количествата, така че който превари, той завари.